Глава 5. Какво става по време на пост? Вече говорих за мисловната ви нагласа, която може би е най-важната. На практика, на първо място е необходимо да се предпазим от запек. Нека преди да започнете да постите, последните ви една или две яденета да бъдат нещо, което ще предотврати запека. Всеки има свой си начин да се справя с проблема, но е разумно да хапвате повече от обикновено плодове, салати, плодов сок или овесени ядки. Това ще решите сами, но е подробност, която трябва да се има предвид. Нека сега видим какво става по време на пост. Това е обширен раздел от нашето изучаване и има доста неща, които искам да посоча. По време на пост силно препоръчвам да отделите допълнително време за четене на Библията и молитва. Поставям четенето на Библията на първо място, защото според мен е разумно да бъде обичайна практика за вас да не се молите без преди това да сте чели от Библията. Когато четете Писанието, това помазва духа ви и изравнява ума с Бога. Молитвата ви ще бъде много по-ефективна, след като сте чели Библията. Ако сте постили, прескачайки две храненията, може да ви се струва, че нямате много време за това, но всъщност ви остава времето, което обикновено отделяте за хапване. Така че дайте това време на Бога. Прекарайте го в четене на Библията и молитва, ако не можете да направите повече. Второ, пазете се от духовна атака. Истинската жертва при поста не е неяденето, а фактът, че когато наистина започнете да търсите Бога, да се молите и постите за важни неща, Сатана ще обърне допълнителни духовни сили срещу вас. Ще откриете, че ви приближава странно угнетяване, съмнение, страх или самота. Може да се почувствате някакси на тъмно място или може да загубите някои от нормалните чувства на радост, мир и щастие, които обикновено имате като християнин. Не се притеснявайте, ако това стане. Всъщност, приемете го като вид черен комплимент от дявола. Това означава, че го притеснявате и той е излязъл, за да предотврати постигането на целите ви. Не се предавайте на тези емоции. Не позволявайте чувствата да ви водят. Имайте предвид основата, истината на Божието Слово. Бог е откъм вас. Бог ви обича. Бог възнаграждава тези, които усърдно го търсят. Това е истината, независимо дали го чувствате или не. Не позволявайте на чувствата да ви отклонят. Друга предпазливост, която трябва да имате предвид, е да избягвате религиозната показност. Да погледнем в Матей 6:16. А когато постите, не бивайте унили, както лицемерите, защото те помрачават лицата си, за да ги виждат човеците, че постят. Истина ви казвам, че те са получили вече своята награда. Не си поставяйте религиозна маска. Не казвайте на всички, че постите. Някои хора ще трябва да узнаят, но да не става шоу от това. Не го правете по
по показен начин, а тихо и незабележимо. Общо казано, ще можете да вършите обикновените си ежедневни задължения и дейности. Веднъж съпругата ми предприе дълъг пост над 4 седмици, когато живеехме в Лондон, и през цялото време приготвяше храната за семейството и винаги сядаше с нас на масата, въпреки че не се хранеше. Тя не се отказа и от нормалните си домашни дейности. По същото време постих над 3 седмици и върших всяко мое задължение. Тогава провеждахме 5 събрания в църквата и 3 на открито всяка седмица. И водех всяко едно от тях и проповядвах. Казано с други думи, с малки изключения постът не ви пречи да вършите обикновените си задължения. Всъщност, след време може би ще се справяте с тях много по-добре, когато постите, отколкото когато ядете.